Анджело Фелисиано, Bloomberg London, се присъединява към нас с информация за Европейската търговска сесия. Здравей, Анджело, какви са последните новини? Hi there. Good afternoon here from London. Здравейте от Лондон. Днес инвеститорите в акции избягват риска. Европейските акции поевтиняват за втори ден поред, след като опасенията за ефект от Делта варианта на коронавируса се увеличават. Това се отразява върху чувствителни към икономическата среда акции, които бяха в основата на лятното оживление. Сток 600 губи около 0,2%, воден от циклични сектори като пътуванията, развлеченията, енергетиката и автомобилите. Основните ресурси са най-добре представящият се сектор днес. Той беше подкрепен от скока в цената на акциите на BHP Group, след като най-голямата минодобивна компания обяви, че ще слее своите петролни и газови активи с Woodside Petroleum. Книжата на BHP скочиха с 6,3% по време на сесията в Лондон. Пренасяме се на Уолл Стрит, където американските фьючерси върху акциите също губят. Не само, че инвеститорите се тревожат за дългосрочен икономически ефект от пандемията, но и заради рисковете от ограничаването на стимулите от Федералния резерв, регулаторния натиск от Китай и ограниченията за пътувания. Всичко това влияе на икономическите нагласи. Днес всички очи ще бъдат насочени към гуверньора на Фед Джером Пауъл, който ще говори на събитие на градския съвет. Това събитие може да изигра роля за предвестник на форума в Джаксън Хол в край на август, където се очаква някои инвеститори очакват обявление за ограничение на стимулите. 10-годишните американски облигации носят доходност от около 1,22%. Штатският долар пуска спрямо всяка валута на страните от G10, освен швейцарския франк. Новозеландският долар пък е най-губещата валута за деня след съобщението за национална блокада. На другите пазари златото пускава за пети ден, а нарастващите случаи в Азия помрачават перспективата за търсенето. Петролът поевтинява за четвърти ден поред и се насочил към най-дългата серия, негативна серия от март. Лекия суров петрол се търгува за $66 за барел. Обратно към теб.